освен че има по принцип необходимост от предсрочни избори, вие по друг въпрос с ГЕРБ успяхте ли да се разберете? Да постигнете съгласие. Причината за тази среща е в програмата на Реформаторския блок за изборите. Ние смятаме, че партиите трябва да излезат от окопите и да застанат на полето на националния интерес, на националния европейски интерес на България. И конкретния повод за тази среща беше Европейския енергиен съюз. Първият ни разговор с държавния глава беше успешен. Той застана политически зад идеята България да бъде основател на Европейския енергиен съюз. Поставихме този въпрос пред ГЕРБ. Ще го поставим пред всички останали, с които разговаряме. Преговорите са професионално предизвикателство за мен включително. Смятам, че дори да не получиш утвърдителен отговор в първите 5 минути, докато не получиш поне 90% потвърждение на това, което си предложил и това, което смяташ, че е разумно, не трябва да спираш. Така че нашата борба продължава, защото знаем, че за България е изключително важно да личи с мнението си в Европа, а за Реформаторския блок е много важно да личи с политическия си профил в България. Това правим. Благодарим ви много за вниманието. Светли великденски празници всички.